ще ви благодаря. Здравейте YouTube, днеска ще ви на GTA. Подирайте си, харесайте клипа, коментирайте и може нека да започваме само да... Постави YouTube, айде да играем! Айде, елате на територията ни. В смисъл, вече имаме територия YouTube. Здравейте YouTube и от мен. The Green Bottle Barley, welcome. YouTube. Къде ще бъдем? Еми, нека да... Чакай, Соник. Аре CJ. Ей, хай YouTube. Айде Те CJ. се побъркаха, че... Виделия път... CJ ли сте? Хора, искам да убия онзи човек. CJ ли сте? Да, CJ сме. Аз съм много тук. Тук ме стреля. Тук. Ние само трепим. Ела на Маник, съжалявам. Ела ау! Те сте хора. Оцели. Ще ти платиш жестоко. Да, CJ. Да. Чакай, CJ. Казвам на всички CJ. И кивам се идвам. Може ли малко патрони? Чакайте, сега идвам. Може ли патрони, че нямам? Имам само 7 патрона. Ама Ще ви даваме, сега се спавам и идвам. Помощ! Няма патрони! Стреля. Спокойно помагам ти. Беше го трепът обаче. Ай на CJ да ги бим. Еми, аз казах на целия сервер, в CJ за клипът. Той аз казах така. Аз казвам Соник да каже хай YouTube. Убия кила. Който сме да убием килъра или някой. Мен ме е страх да ме джално от братова, пък аз нямам пари. Знаете ли, че на тавана най-често се събират босове? Еми, сега къде се чакаме, пичове? Къде се чакаме? На покрива е На покрива, братова, виждаш ли ме? Да, виждам ти. О, там е човек! Там е човек! Някакъв ми изгутат покрива. Някакъв ми мене. покрива. Аз се качвам, внимавайте, че съм на 4 сърца, да не му бъркате в килдите. И аз съм на Мъртъв съм! Стой, някакъв ще ме убие, някакъв ще ме убие. Да половината те бях и умря. Ще ме килнат. 1, 2, 3, 4, 5 и половина сърца съм. Килват ме. добра. Аре сега, отново. Не! О, ще ме намерят Нека край. да тръгнем от Big Round Wedding. Чакайте само да ме убият. Айде в Big Round. Соник е умрял. Нека да тръгнем от Big Round Building. The Big Round отива. YouTube, ако искате, моля ви коментирайте. Да. Не, че сме някакви хакери или нещо подобно, защото не сме. Просто сме да прото. То го спуках ви. Той ни обикаля. Обикаля ни. Не ме е взел нито един хелп. Това е наша територия, не може да ни взимат хелпи. Вие на къде сте за Бога? CJ си ли? На Big Round Ще имаме Building. патрони. Big Round Building е вашата ли? И малко ви ставам. Благодаря за патроните. Защото има... Стой! Стаки 17. Чай се бия един. Све нещо. Чакай да се спавам. Този дето убих. Отмъщението. Този дето Махай са. Идиот. Стефанче, мамка ти. Те не могат да ни бият, това е наша територия, човек. Аз не съм от вашия стим. Не можем да ги бием. Убих го. Бързо да му взема. Да те бикам ли сте? Той има бутуши и панталони. Я да си ги сложа. Къде сте на Big Round Building ли сте? Да. Айде, Кило. Опрете там. Сигурно той ще вижда. няма. Да Бия го, спокойно. Бийте. Той е нашия. Той е нашия тим, бе, хора. Ма ние на нашия тим. не може да убие. Я, брато, чакай, ела. Алекс, Идвам. чакай. Къде е другия, бе? Кой го уби? Той беше нашия Алион. Нашия... А защо той се опитваше да ни стреля? Да.
Той си ли е нашия без скина? Без скин? Аре да тръгваме към CJ. Добре. Ай, ама трябва да внимаваме, защото ще ни бият. О, да. Нашата територия свършва тук и сега. Това не е наша територия, смисъл. Това не е ваша. Трябва да си я купите или какво беше, не знам какво се прави за територия. Дилър, Приятели, само че да знаете, че аз ще се забавя малко, защото имам много патрони в себе си и със суициди не искам да ги... Аз мога да реша и ти му CJ, може ли? Да. аре, Айде. аре, идвай, Суицидите. пеше ходим на тава. Първо отиваме на покрива, за да ни убият. Ама аз трябва да ходя пеш до тава, не знам как. На CJ покрива ли отиваме? А как Да. да отида до тава? Фебере! Още от тук виждам Фебере. Дивото, бро. На CJ покрива. Всички. Слава богу, няма ги онези. Еми, чакайте аз на пеш, докато дойда. Просто можеш да напишеш суициде. Един вика без АВП. Соник, нашия шеф. Ти в друг отбор ли си? YouTube, и сега ще започнем истинска Друг битка. отбор ли сте вие? Да. Ти от Хари ли си? Да. Еми, значи не сте ви. Ами аз съм на покрива, къде сте вие? Аз съм на спална и сега идвам на покрива. Дилърс, как да се кача горе на покрива? Може ли аз да Чакай, ама не го удряй. Ами, джъмпи е върху е това, после е върху е тук. О, някакъв, побиха някакъв. Ама снимаме клип, остави ни. Еми, чакай малко. Ти определил ли си колко време ще има? Да, 10 минути само. А не може ли да са повече? Не ми дава. Значи имаш онази версия, която моя приятел Саши има. Бандикам. Да. И ми свира си. Само Аз не мога да снимам повече от 10 минути. Двамата ли можеш? Защото ти си с Аз не рап. можеш. Кой може да снима клипове? Аз мога да Аз снимам. мога, ама само че не искам. Как да ти кажа, трябва първо да се регистрирам и да си го изтегля едни мои приятели, могат да снимат смисъл. Добре, но може ли да ми пратите програмата, ако може за снимане на клипове? Не мога сега. Уау, хора! Има един в нашата територия, елате. Който е с даймът на градник. Това съм аз. Не! Друг! Друг? Долу ли беше? Или на някое дърво? Беше някъде долу, да, долу. Няма го. Няма ни Знака! На едно сърчице останах. Елате след мене, на другата къща. Кой играе Виктор на телефона? Не, аз вече... Аз на лаптопа играя, защото на телефона ми е трудно. Значи, който играе на Виктор, нали сте гледали? Бързо. Къде е? Има сега да ви опита. Бързо, ето там. Е този ли? Бескин? Свършите времето, Миша, открой. Бескин ли е? Айде, Манджо. Бескин ли е? Един сега да ви опи, бързо. Не мога! На ти! О, той не забелязва с бомбата. Подпалих го. Леле, как изхвърча? На цял метър изхвърча. Май ще загине. Не. Тук става голяма битка, папа. Не загина. Не загина. Не мога да го бия. Той може. Помощ. Докато аз бягам, някой да го цели с бомбата. Почакайте. Чакайте, тук няма никаква дупка. Сега ще дам дупката. Вече може да влизате, нали? Аз не знам. Опа, бягам. Аз бягам. Полете бомбата, бързо. Аз се хвърлих по него, но тя не го уби. Хора, сега ще заглуша малко. Даже отивам да ям. Кога свършваме клипа, Ама кога да хвърляме? Здравейте, YouTube, хвърляме Молотов, хвърляй.